Noob. Привет, YouTube. Okay. Fuck your mom, please. Иди на вот. Form up. Let's go. Блин. Всем CSGO. Throwing smoke. Ние сме двама. Само ми имена. Това е общо, ние сме двама. Когато просто се наричаме един. Kaiser, hi, go. Блин, умра за някой. За другото. Ай, Преди малко снимах. Правих 13-3 и съм решил сам да съм снимал. Съм снимал. Също. Не съм бил снимал. Middle level. Get to CT spawn. Как най-добре и най-добре въобще. T spawn on Z. Но реших наистина да се прецакам. Така че снимам на Terrorists win. започваме лошо с един кил. Надяваме се нашите да ни Let's go. Било нищо. Който поне играта да е добра. Не малко. shot clear. Yeah. Виждате. Между другото, получих ачивмент миналата игра. Long spear. 4-4 мастер. 1000 кила съм 4-4. Stay for the end. The best Нашите number. измират. И това... Може да замине рушния за Glock. Или питонки, или Виждате. какво идеш? Terrorists win. Разбира се, че нашия ще умре. Той няма как да оцелее. Move it. Ще го направим на бързо. Мисля, че да май мисля да Бача. бързо, защото не ми далече аз не го No, why? Holy shit! Ой, имаха как да го с него. Ez igen délen. Те си чиха. Петете ми. Се видя. Така че, сега без как 52 лекса толкова добри. Аз би съм 4-4 и аз едва ли съм. Low, I can't А, тъпана ръка, чакали. Тални са, save zona. разбира се. Защото съм аз нямам стотинка. Не, че съм Силвър. Не знам. С 46 хиляди. На компютър. Това казвам, не съм много добър. И сега не Дало. имам компетитив между другото, защото не ми си играя компетитив. Видите, днес изиграх само един компетитив, който се получи. Low, В началото беше адски зле. Средата на играта, 7-я, не, 8-я, 9-я рунд, Terrorists win. бяхме 7 на 1. Те подпиям. И започнахме да подпишем 8 на 6, като те бяха контртерористи, бяхме терористи. След това, нали, като се скръмбълнаха, се сменихме тимовете. Станахме терористи, а ние станахме тук. Върнахме Хайде се готинка. 6, 16-12 и де факто той свърши матча. Беше доста просто. Тук нашия седеше и гледаше, студента седеше и гледаше. Можете да забележите как нашия Bomb has който been нещо не planted. трябваше. Да всичките отгоре се е умрели.
много добър. 3-4 не е най-добър. Не е много добър. Да нещо. Се решава да преди малко беше. Лол. Добре, сега знам, че хитите, Yeah. които беше бяха insane. Бавно си бяха insane. Ой, те сега... Да, те сега влезем в каста. Явно ще успеем да спечелим тази игра. Между другото, на компетитива, който спечелих само една единствена кутия. Well done. Не е много приятно да спечелих с компетитив. Като... Също като играеш 40 минути някъде. И толкова компетитив трябва да си казва от твой геймплюс. И трябва да го знае. И направихме доста добра игра. На първия рунд, който е само с пистолет, спечелихме, но там нататък доста губихме. Ето, че сега сме 0 на 5. На тях им остават 3 рунда да победят. 3 рунда да победят. А аз нямам пари да си купя. Vediamo anche come vi fai. Така че ще седя като дълго време само с този писание. Какво да играм? Ja sem nem. Съм бях на компетитива на 5. Let's go! Via, lövök most egy 3K. Компетитива наистина не беше доста впечатлишко. Всъщност този компетитив, който играхме Oh my вече God. преди от доста време. Hoppá! Amúgy rassolnak. Защото B-ről. бях играл доста. Колкото и да си използвам доста време, но просто не бях. Има разлика да пусна. Колко се вбесявам. Ето мога да ги знаят, вижте. Вижте. Да. Това е отвратително. Те ти пускат смол. Те те виждат. Не знам на как. От тях трябва да изчака смолка да мине час. И така. Между другото в момента и по-точно през Plant началото deal. време Plant. смятам да играя CSGO най-вече за да спечеля скилове. Които да ги продам и може би да взема един за един мой приятел. Да ме с другия от моя демичкаст. Ако поредицата ви хареса и събере, да кажем, ако първия клип, този, който сега снимам, събере поне 4 лайка за един месец, качвам втори клип. Така че ако ви е харесало, можете да лайкате клипа и да се сабскрайбвате за канала. Вече може да си вземем 4, обаче играта е загубена. Това или иначе. Пише от една игра, вече са много кратки, ще правя LOL! също една игра, с 2 епизода. Няма да пада по 2 епизода. И утре ще снимам пак с Mark Tiger. Ще снимам компетитив. Пак Mark Tiger можем. Ще снимам компетитив. Иначе ще снимам... Мога... Оу! Мога... Мамка да ме еба. Macross. Просто отвратителен е този снайпер. Long door. Защо го има въобще? Много тъпо.
Този път тима ми е ужасен. Миналия път тима ми беше да... Why can't it bump? Когато се реши да Idiot. се тролна и да не снимам. On И this аз phone. бях много добър. 13-3 е перфектен скор за мен. What the fuck? С 13-3 бях 0-3. What the fuck? Не 0-3. Бях 5-2. Let's go. Там тъпка. Си смених М4 с скин. М4А4 започна да правя за по-чудове. Grenade out. Другото, картата на която се трябва беше Мираж. Едната карта. За момента за мен. Картата наистина не е лоша. Добре, И ще двата е наистина не така. беше лоша. Така. Не, аз го хитнах веднъж, обаче за жалост аз не съм запит. И може би аз го хитнах първо. Throwing flashbang. Та направо ни разказа играта с плавете. Ще комбайто. Са някакви супер момчетата си. Знам какво става. Наистина са много слаби. Ое. Най-накрая да получи един асист. Поне един асист. Иначе Инфо, съм поне да тъпия бъде резултат 3-4 станах 3-8. Bomb has been planted. Уау, то ще греши вие ли или аз съм мечтая? Май си мечтая. Diffusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Може ги... Не може да направя, аз ще занимава пето. Наистина ще бъде много. Let's move out. Как ще играят ви? Не. Секунда. Пистолета. Ай, готиният скин. Nothing go to be. Тук имам бе. Throwing fire. Гоби, C4 on B. Това е P250 сплач. Flashbang. Ще ми лера шло, директно ще мора корнин царом хапи. Ей, Нещо нормално е обаче. Лоша отпред е много добър. Разбира се, че не ще изключат двама. Ти се с АВП и калаш. Много на няга. Bomb has been planted. ей, ой, бейре ръпът. Надяваме тази да нас по-малите. Bomb has been defused. Stay for to aim. Respect. Or. Ако я обърнем тази игра, просто ще се кефя на макс. Гледам се пистолетите. Значи няма си вземам, защото ще кампа. Аз се правим. Incendiary. Сте агент на игрите с... Абе, Throwing a grenade. мисля, че това го изпълням. Throwing a grenade. Значи там трябва. Слушам се един дет ми бе скочил с ножка и аз го бих отгол. Защото Deploying flashbang. той видя, че аз ходих с ножка и ще ми скочи с ножка. Скочи. Изведнъж ще ми скача са. Изведнъж ще ми скача са. No school. В книжката ми учите. Къде сте?
flashbang. убия един. Останаха само двама. Те двама вече ако успеем да ги убием. Един е долу. Аре баш тук, втория да не умрем. Започва се! Какво да ни избие всичките направо ще се усъра. Counter-terrorists win. MLG. Май наистина няма да е толкова крапа. Колкото мисля, че ще бъде още от награда. Let's get this over with. Но започнахме 7-0, а сме 7-3. Throwing smoke. Означава, че играта горе-долу се оправя, но нашия прави килове като световно хакера. Може би. Не е възможно. Не е възможно. Про от нашите. Please give me your AVP. Hey. Fuck. Noob, noob, noob. Grenade out. Grenade out. Вижте колко добре се получава, когато правим писарите. Знаеш си стата. Oh my god, nega heroes. И 9. Ще има 300. Почва се. Интересно. Throwing Shit, you. Не мога да ги видите къде са. counter-terrorists win. Добре, важното е, че ги... Че ще ги убим. 4-7. Добре. This is it, my friend. Това наистина е много добре. Знам, че се Лол. чувам силно. What the fuck, camera? Се чувам силно. Oh my god. It's fail. Порежем много. Wow, Cersei. Cersei or Cersei? Къщи ги чакам. Там долу. Къде ще го... Ти знаеш, че ще го се... Изказа ли играта направо? Cersei or Cersei? Аса! Много яко ме пръснаха през шорта са дошли. Точно той един ме пръсна. Аз... Лепе, пръщи. Виждам. И сега нашия... Не. Няма да успеем. Да си гриша гус. Какво се направи? Bomb has been planted. Там от този Серсай е 29 точно. Ехте обръщам. На много може. Terrorists win. Еми, смятам това да бъде за този клип. Така че, бай-бай YouTube. Ще видим следващия клип.